Остра позиция от турското външно министерство събуди Австрия и Германия във вторник. Турция адресира съобщение до двете страни, в което отново заплаши да залее Стария континент с мигранти. Позорни политически кампании стоят зад намерението да се блокира присъединяването на Турция към блока, се казва в изявлението. Властите обявяват, че с голямо съжаление наблюдават действията на колегите си от двете страни и алармират, че това може да насърчи ксенофобията и расизма в Европа. Предупрежденията идват ден, след като германският канцлер Ангела Меркел обяви, че ще инициира спиране на преговорите за членство на Турция в Европейския съюз. Европейската комисия от своя страна заяви, че с действията си Анкара е на път сама да сложи край на влизането си в блока, но за да се прекрати процес е нужно съгласието на всички страни членки. Днес първият дипломат на Европейския съюз Федерика Могерини разсея всички спекулации, като обяви, че Турция продължава да е кандидат за членството си. Работата между Европейския съюз и Турция е трудна. Бих могла да изброя някои от проблемите. Всички ги познавате. От човешките права до основните свободи. Но едно нещо е ясно. На първо място този диалог продължава. Работата по преговорите продължава. Турция е страна кандидатка за момент. Ясно е, че преговорите за присъединяване имат своите критерии, а изявленията от различни страни имат влияние върху настроението. Това, което е важно обаче, са резултатите, за които се борим. Очаквам с нетърпение момента, в който можем да седнем заедно на масата и да определим какво ще бъде бъдещето на нашите отношения. Процесът по присъединяване на Турция към Европейския съюз е с 30-годишна история. Анкара подписа споразумение за асоцииране с тогавашната Европейска общност през 1963 година, а молба за членство подаде през 1987. От тогава обаче преговорите са осуетявани по различни причини, а в последната година отношенията между двете страни ескалираха трайно заради системните репресии на турските власти срещу опозиционни журналисти, съдии и държавни служители след опита за преврат в страната.